Айде, играй, Иляна, айде. Виж, мама прави салата. Айде на здраве! Не, ма снима кога си бръкам от уса. Я не виждам кой го прави. Безалкохолно? Здраве! Има изкарата? Да, бе. Пролет! И падо де тая песен, Зангър. Мани ги тая песен. Смени ги тая песен отвратително. Утре е неделя, у нас. Имаше едно право. А така, майко, днеска първа пролет. А така, майко, днеска първа пролет. Да, аз правя клип. Аз чакам за нас. Има една снимка да ма качите от интернет. Чакай.